Развитие на справедливостта. 22-а лекция от 14-та година на общия култен клас, държана от учителя на 27 февруари 1935 година. София, Изгрев. Чете Иванка Петрова. Добрата молитва. Духът Божи. Ще прочета от първи до 16 стих от трета глава на послание на апостол Павел към филипяните. В тази глава се говори за обрязването. Обрядът на обрязването беше даден на Авраам. Проповядвало се, че всеки израилтянин трябва да се обрязва, но апостол Павел възстава против това – Останалата част от главата ще си прочетете сами. В живота ни има съществени неща, но има и преходни. Вземете, например, едно средство, без което хората сега не могат да прекарат живота си парите. Те са едно благо, нали? А колко престъпления могат да се вършат за такова благо? Да кажем, че някой е взел 100, 200, 300 лева. Този порядък не е божествен, той е човешки. Изсиченето на парите е едно удобство за хората. Счита се за морално, когато с пот на лицето си изкараш пари. А когато бръкнеш и ги извадиш от някоя каса, ти считат за престъпник. В какво седи престъплението? Откраднал си парите. В какво седи престъплението при кражбата? Това спада към един човешки порядък. Това престъпление е външен порядък на нещата. Това е буквата на закона. Понякога човек може да се заблуди. Има хора, които говорят гладко, мекичко, сладичко. Добрите хора имат качеството да са мекички и сладички, но понякога и най-опасните хора имат този характер. После смятаме, че човек, който е груб, е лош. Действително, грубостта се приписва на хората, които са неразвити, грешници, но понякога грубите хора са много по-добри, отколкото меките. Може да ти кажат нещо грубо отвън, като например да те не виждам, но когато те посрещат, ще те посрещнат добре. Понякога се спираме и казваме защо нещата са така и така. Това е формата, външната страна на нещата. Която не представлява реалността. Вътрешното е принципът, с който живеем, той е реалността, към която се стремим. Например, говорим за Божията любов, но тя си има своите форми. Всяка форма е подложена на изменения и може да изгуби своето значение. Някоя форма може да ти втръсне. Например, ядеш сладко днес, утре, всеки ден до втръсване. Втръсването показва, че формата е изгубила вече своето съдържание и този принцип търси друга форма. Вземете формата на детето. В началото майката иска да има дете и му се радва. Но само година, две, три и ако формата на детето след три години не се измени, тя започва да се чуди защо е така. Какво стана с него? Тя иска детето да се измени. Христос казва. Ако не станете като малките деца, не можете да влезете в Царството Божие. Какво е подразбирал Христос в израза като малките деца? Под думата дете Христос разбира това, което няма високо мнение за себе си. Едно дете не е като стар човек, на когото нищо не може да се преподаде. На един 120 годишен старец каквото и да му кажеш, той ще отвърне. Аз много знам, живял съм го. Като му говориш за обществения строй, ще каже, аз го знам. Като му говориш за семейството, за наука, аз го знам. Понякога и хората и в религиозно отношение казват, аз това знам, онова знам. В какво седи едно престъпление? Има богати хора, които са добри. Аз Казах веднъж, че богатите хора са по-близо до Бога, а сиромасите по-далеч, една сестра каза как така. Обърка ми се ума, обърка се всичко в мен. До сега мислех, че бедните хора, сиромасите са по-близо до Бога, а богатите са далеч. Има богати хора, които са близо до Бога. И има сиромаси, които са близо до Бога, а има и богати хора, които са далеч от Бога, има и сиромаси, които са далеч от Бога. У нези, които са близо до Бога, по какво се отличават? Те считат, че богатството, което имат, не е тяхно, но Божие. Всеки, който счита, че богатството му е Божие, той е близо до Бога. И всеки, който счита, че сиромашията му е дадена от Бога, и той е близо до Бога. А всеки, който счита, че било богатството му, било сиромашията му са негови, е далеч от Бога. Богатия, който е далеч от Бога, за да се приближи до него, трябва да се откаже от богатството си. Тогава ще стане сиромах, който е близо до Бога. Значи в един живот грешните богати, за да се спасят, стават сиромаси и считат, че сиромашията им е дадено от Бога. Няма ли да бъде смешно да се пазариш при баща си и като му работиш да ти плаща? Той може да плаща на слугата, но срамота е да се пазари с сина си. Синът никаква заплата няма да вземе. Каквото бащата благоволи да даде, синът ще го приеме. Синът трябва да каже, каквото баща ми благоволи да даде, добре е, а ако не е, аз пак ще му работя трябва да се разясни вътрешния принцип. Например, вие сте много милостив, много учтив, аз съм виждал учтиви кожодери. Като отидете в Лондон или в друг град и влезете в голям хотел, ако имате пари, ще треперят над вас, ще ви вземат пълтото, обувките ви ще изчистят, кофа вода ще ви донесат, чиста покривка ще ви постелят, ще запалят печката, но питат дали джобът ви е пълен. Всичкото това почитание имате, ако сте богат. Що му сете, че сте сиромах, този богатия хотел е затворен за вас. Да кажем, че някой човек е много милостив и е хотелиер за пари ли посреща хората или без пари. Това сега е един вътрешен анализ. Всеки един от вас ще анализира себе си, за да разбере нещата. Не да се самоосъжда, но за да има право познание. Понякога Носите идеи, които не са ваши. В живота трябва да имате известни постижения и за това трябват усилия. В този живот, към какво се стремите? Казвате, трябва да живеем по закона на любовта. Знаете ли какво нещо е любовта? Неопределена е тази работа. Аз имам едно правило. Човешката мисъл може да бъде права само когато се влияе от закона на любовта. Никога човешката мисъл не може да бъде права, чиста. Ако не се влияе от закона на любовта, няма какво да доказвам това. Щом дойдем до чувствата, те не могат да се влияят от любовта. Чувствата трябва да се влияят от Божествената мисъл. Само тогава те са прави и чисти. Следователно, любовта пречиства мисълта ни, а божествената мисъл пречиства нашите чувства. Някой казва да дойде Божията любов да се всели в нашето сърце. Първо трябва да се пречисти мисълта. Тя да е под влиянието на Божията любов. Някой казва аз имам любов. Имаш известно чувстване, а чувстването не е любов имате двама праведни на земята. Като ги съберете заедно, както са и двамата положителни с достоинство, те не могат да се обичат. Двама праведни господари не се обичат. И единият, и другият иска да бъде господар. Но един праведен господар и един праведен слуга могат да се обичат, между тях има съотношение. Казвате, трябва да се живее в Христа. Но първо, господар ли искате да бъдете или слуга? Законът е такъв, че в едно общество само един господар може да има. Между двама господари винаги ще има спор. Едно тяло има една глава тя е господар, а гърдите, стомахът се подчиняват на нея, иначе целият този ред се обръща наопаки. Всички хора казват: Трябва да бъда господар на себе си ако всички станете господари, тогава кой ще ви слугува и какво ще придобиете? Под думата господар се разбира един, на когото някой слугуват. Ако никой не ви слугува, тогава не сте господар. Вие казвате, какъв е смисълът на сегашния живот? Нима мислите, че сегашния живот е разумен? Сегашният живот, в който живеем, един ден ще стане безсъдържателен, сегашните форми ще станат такива. Било е време, когато човек е носил рога, но един ден са му ги отнели, той не ги е искал, ритнал е тези рога. Било е време, когато човек е имал опашка. Въртял си опашката, и това е било мода, но дошло друго време и си казал, не ми трябва опашка. Сега човек е останал без рога и без опашка. С това изгубил ли е нещо? Някой пита, имал ли е човек опашка? Имал е. Българинът казва, аз не искам да бъда опашка. Т.е. не иска да бъде последен в живота, иска да бъде пръв. Първа е главата. Всички могат ли да бъдат първи и може ли без опашка? Аз говоря в друг смисъл. Щом ти си един слуга, ти си опашка. Човек си освободил от своята опашка, но в духовния свят е още с опашка. Ти не си разбрал законите, а те трябва да се разбират. Някой казва, човек да има пари. Та какво ще постигне с тях? Ще дойде един ден, когато парите ще бъдат така безсъдържателни, че няма да имате нужда от тях. Но кога? Някой от вас искат да кажат, че без пари не може. При сегашните условия не може. Щом парите изчезнат, те трябва да се заменят с нещо друго. С какво ще се заменят? Много проекти могат да се дадат, но всъщност още не е измислен практически метод. Сегашните европейски народи, колкото пари имат, ги задържат за себе си. Сегашният социален живот е дошъл до едно място и много социални форми са изгубили своята цена. Хубаво, щом едно нещо изгуби цената си, трябва да намериш друго. Щом не можеш да живееш в една къща, трябва да преминеш в друга, която е по-хигиенична. Един ден ще влезете между съвършенните. И ще видите, че и в ангелите има несъвършенство, и в тях има степени, и те искат да се променят. Ангелът иска да стане архангел. Архангелът има стремеж да стане друго нещо. С всяка форма е така. Един светия не се задоволява с това състояние, в което се намира. Който е достигнал до една форма, не е доволен вече от нея. С нощи видях един музикант, кавалджия, който свири български песни. Той влага голямо изкуство. Гледам как в устата си разпределя въздуха, знае как да го изкарва, знае какви тонове да вземе със своя кавал, а не вземе две октавии. Десет години той е пасал овцети и как издълбоко е изучил това изкуство да свири с кавал. В Европа, като е ходил, учил е съвременна хармония. Понякога свири тихо, понякога силно, модулира. То силно, то тихо, то нежно. Всеки човек си има нещо много повече от това, което външно показва. В гърлото на човека има един кавал, който струва хиляди пъти повече, отколкото всички кавали взети заедно. Ако работи с този кавал, Човек би правил чудеса. Вие не се спирате върху думата любов. Казвате да обичам, това е мечешко говорене. Казвате правда, това е мечешко говорене. Казвате, трябва да живеем добре. Как ще живеете добре? За да живеете добре, трябва да имате парици. Баща ви и майка ви трябва да бъдат богати. Като ви гледам някои от вас сте раждани при много бедни условия. Баща ви е бил закъсал, но някои сте раждани при отлични условия. Баща ви и майка ви са били добре умствено и душевно разположени. И вие благодарени на това, имате отличен организъм с хубава гладка кожа. На тези, които са раждани при лоши условия, кожата им е груба. Гледайте да умекне малко меката кожа е добър признак. Кожата е орган за възприятия. Човек с мека кожа има финни възприятия. Меката кожа е много по-добър проводник на живота, отколкото грубата. Кожата играе важна роля. В съвременното християнство са изпаднали по буквата на нещата. Някой казва, трябва да бъдем добри, ти не можеш да бъдеш добър, ако твоя стомах не функционира правилно. Не можеш да бъдеш справедлив, ако твоите дробове не функционират правилно. Не можеш да обичаш, ако твоя мозък не функционира правилно. В трябва да има една дълбока линия. Дишането да не върви по права линия, по една такава вълнообразна линия. Защо е така? Тази втората линия е хубава предишенето. Даже и светлината се движи вълнообразно. Ако в своята мисъл не можеш да слизаш и да се качваш, ти не мислиш правилно. Ако се плашиш от мъчнотиите в живота, ти не можеш да мислиш правилно. Мъчнотиите са долина, в която слизаш, а благоприятните условия са възвишение. Мъчнотиите не са нещастие. Те приличат на бомби. Ще минаваш край тях и няма да ги буташ, за да не избухнат. Мъчнотиите са много хубави. Те показват пътя, по който да вървиш. Не се занимавай с въпроса да ги разрешаваш. Ако някой разрешава мъчнотиите, трябва да е специалист, който да извади всички пироксилин и да остане само външната форма на мъчението. Тогава. Можеш да го носиш и вкъщи, но това са отвлечени работи, да не се отклоняваме. Ти казваш, ние като отидем на онзи свят, ти и на онзи свят ще учиш. Трябва да дишаш правилно, иначе ще обидиш този, онзи, ще се скараш с всички хора, а трябва да бъдеш търпелив. За да бъдеш търпелив, трябва да живееш правилно. Дълбоко ще дишаш, а не така плитко. Учителя прави опит за плитко дишане. Ти вървиш и пъшкаш. Ох, ох, това показва, че се качваш Баирима нагоре. Казваш, Господ ще уреди тези работи. Кои работи ще уреди Господ? Работите, които човек не може да уреди. Като стане невъзможно да уреди работите, тогава човек ще се обърне към Бога, към божествения ред на нещата, но първо всички трябва да се запретнем, за да поправим нещата. Най-голямото богатство, което човек има, това е неговото чело. Има различни чела. На някои хора косите им са обрасли близо до веждите, има чело само 2 см. Със своята мисъл те трябва да повдигнат тези косми, не да главата ти, но на челото ти не трябва да има никакви косми. Така чрез него ще възприемаш знания от умствения свят и ще схванеш какъв е божествения свят. Челото е божественият свят. Друга област е от веждите до долния край на носа. После от долния край на носа до върха на брадата е човекът животно. Ако цялото лице е обрасло с косми, нямате животно, но имате един човек с много примитивно състояние. На някои хора тялото им е обрасло с много косми, те са енергични, но косматия човек светия не става. За да стане светия, космите му трябва да опадат. Само до някъде да ги има. Човек не се нуждае от косми по цялото тяло малките косми имат друго предназначение. Замете житото. То може да бъде до метър и половина високо. Ако израсне до 20-30 метра, какво ще правите с него? Големите косми са като големите дървета. Още е потребно гористо място отгоре на главата. Вежите са граница, която отделя божествения живот от човешкия. Не искам да се простирам върху подробности, защото се изваждат погрешни заключения. Тънките вежди Гайтанли показват финно чувство, интуиция, вътрешно схващане, а дебелите показват чувство към материалния живот. Има различни форми на вежди и всяко от тях говори за характера на човека. Повестта Тарас Бълба казва, че веждите на Тарас били толкова големи, че трябвало да ги вдига нагоре. Дебелите вежди показват човек, който съвсем е влязъл в материалния живот, той мисли за нивата, за житото, за къщата и прочие. Той казва, не ми разправяйте за отвлечени работи и мисли колко крави, колко овце има, разглежда всичко от практично гледище, дори казва, жена ми е деликатна кокона, а трябва да е мускулеста. Вие казвате, човек трябва да бъде здрав. Здравето на човека зависи от лицето. Човешкото лице е най-хубавата книга, която аз зная, но за да я четете, трябва да бъдете много учени безпристрастен. Тя е красива книга. Не е лошо да изучавате и лицата на животните, макар че са обрасли в косми. Човешкото лице е крайно интересно за изследване, като оставим всичките противоречия. Всяко едно лице представлява история на ред поколения, които са писали върху него. Стига да знаете, има какво да четете. Тези ясновици, които предвиждат нещата, просто четат по лицето. Те имат представа и за онзи свят. В онзи свят и аз съм бил и съм давал много контрасти за да го обясня. Той е неподатлив. Не може така просто да се обясни. Ако влезете там, ще видите, че формите бързо се менят. Ще видите един човек в една форма, в следващия момент ще го видите в друга форма. Като се загуби една форма, втори път вече не може да я намерите. Като загубите баща си в духовния свят, вече не можете да го намерите. В следващия момент той си е изменил друга форма е взел на някой дете, на някое цвете или на някой скъпоценен камък. Там формите са постоянни и като ги погледнете, всички си приличат, не можете да ги познаете. И затова хората там не могат да се мразят. Щом някой ви обиди, но не с такава обида, каквато има тук на земята с деликатна. Например, погледне ви не както трябва. В този момент той става невидим, скрива се. За да не влезе в грях, той ще хвърли тази форма, ще влезе в друга, ще ви погледне меко нежно и вие ще кажете колко ме обича. Онзи, който ви е обикнал е същият, който преди не ви е погледнал както трябва. Като ви погледне втори път и уж запомните това лице, в следващия момент той пак ще се измени формата, ще вземе друга. А сега, като остаряете на земята, като ви се сбръчка кожата, не можете да я измените. Дори бръчките се увеличават и казвате, устаряваме вече. Ще ви дам едно правило, за да не остарявате. Не дръжте в ума си стари хора, за да не остарявате. Нищо повече. Не се заблуждавайте от външната форма на стария човек. Аз съм виждал малки деца. 4-5 годишни, които имат линии на старци. Стари линии са тези, които не са подвижни. Попът, като носи черно расо, какво иска да каже? Сегашното духовенство какво трябва да направи? Трябва да хвърли черните раса. Те са станали стари и вече са ужасни. И да сложи бели раса, не дръжте в ума си старите образи. Вие държите в ума си вашия баща, когато е вече стар. Вземете портрета на баща си, когато е бил момък, преди да се е оженил за майка ви, и такъв го дръжте в ума си. Дръжте в ума си образите на майка си и баща си, преди да са се оженили, за да бъдете млади. Казано е, почитайте баща си и майка си. Баща ви и майка ви са проводници. Баща ви е проводник на Божията любов, Неговата мисъл е проводник на Божията любов, а сърцето на майка ви е проводник на Божията мисъл. Така че от майка си няма да научите любовта. Някой казва, майката дава любовта. Не, майката взема любовта от бащата, а бащата взема мисълта от майката. Дръжте в ума си баща си, когато е бил млад. А не когато се е оженил за майка ви. Благодарете му, че е станал проводник на Божията любов, за да ви изпрати Бог на земята. И благодарете на майка си, че е станала проводница на Божията мисъл, за да ви дадат тази форма. Казано е, човек е създаден по образ и подобие Божие. За да не остарявате, трябва да пазите Божественото. Божественото е което не остарява. Дръжте младостта вътре в своето съзнание. Трябва да правите упражнения. Казвате, като отидем на онзи свят, всичко ще се оправи. Не разрешавайте въпроса с онзи свят, а с този свят. Дойде ли ви едно изпитание? Дишайте правилно. Ако при големи мъчноти дишате плитко, тогава дишането ви е слабо. Като дойдат големите мъчноти, и поспрете се и дишите дълбоко. Ако искате да упражнявате влияние върху животните, дишайте дълбоко, концентрирайте мисълта си и те тогава нищо няма да ви направят. Ако дишате правилно и мислите правилно, не могат да ви направят нищо, защото правата мисъл е божествена. А когато божествената мисъл функционира, Злото нищо не може да направи. То винаги напада слабите хора. Въшките кого едат? Слабите хора. Въшка в праведен човек не влиза, а бяга там, като от чума. Трептенията на праведния човек са такива, че въшките бягат от него и да я сложат на главата му, тя бяга. Има хора, които дървеници не ги ядат. А имат други, които дървениците ги намират. Един американец влязал в хотел, в който имало дървеници. Той носил петмес и като започнали да го нападат дървениците, полял петмеза наоколо и всички дървеници, които пълзели, се залепнали за него. Когато мислите за баща си и майка си, дръжте формата на Божията мисъл. Не може да си представите Бога в една и съща форма. Бог е най-красивото нещо, което човек може да види. В него трептенията са такива, че той съдържа всички форми в себе си и дори е нещо повече от тези форми. Мислите за някого лошо и казвате как го търпи Господ. Като видите, че някоя въшка си е качила на някой светия, казвате как Господ търпи въшката. Няма какво Господ да я търпи, светията я търпи. Господ чрез връшките опитва ума на светията. Ако въшките живеят на главата му, той не е светия. Ако бягат от главата му, той е на правия път и е започнал да става светия. Вашите погрешки и недъзи са въшки, и ако те живеят във вас, ако не ви оставят, това показва докъде сте стигнали. Ако погрешките бягат от вас, това показва, че имате вече известен прогрес в живота. Това, от което трябва да се пазите сега е следното да не се страхувате. Новия живот трябва да се разбере. Трябва да направите разлика между стария и новия живот. Любовта е новия живот, мъдростта е новия живот, истината е новия живот, свободата е новият живот, знанието е новия живот, животът е новият живот, милосърдието, крутостта и въздържанието са новият живот. Всички най-хубави работи са в новия живот. В музиката това, което не е статично, принадлежи към новия живот, а всички отрицателни неща в света са стария живот. Питам, ако сте богат човек и на никого не сте направили добро, какво ще ви допренесе вашето богатство? Богатството ви е дадено, за да си направите приятели, и ако не давате, сте страхливи. Цялата ви надежда е в богатството. Имате 10 лева и ги държите в каса, а друг има милиони в банката и не дава, и двамата са еднакви, и двамата са скъперници. Когато нямате пет пари, бръхнете в джоба си и не намерите нищо да кажете «Аллах керим». Ще ви преведа един анекдот. Срещат се един младеж и един богат човек. Младежът казва: Аз пари не искам. Как се живее без пари? Имам едно изкуство, с което мога да изкарам средства, ако съм в крайна нужда, но съм решил да не се държа за парите. Богатият иска да обърне младежа, да го вкара в правия път, казва му, че трябва да спестява пари. Момъкът му казва: Баща ми беше богат. Аз се отказах от богатството му, понеже виждам, че ако остана, не мога да прогресирам. Обичах баща си и майка си заради парите и се отказах от парите, за да видя мога ли да обичам тях и учителя си заради самите тях. Богатия му казва как така? Без пари ще умреш от глад. Колкото до това, че ще бъда гладен, аз вярвам в Господа. Какво ще вярваш в Господа? Гладен ще умреш и оттатък ще минеш. Харесвам ти, добър момък си, но криво мислиш. Богатия го кани къщи, дава му стая, легло, на другия ден дъщеря му заболява. Викат един лекар, друг лекар, консулт от 12 лекари се събират и не могат да помогнат, момъкът казва. Има една стара баба, която ме въведе в едно изкуство. Но се лекарство със себе си, мога да излекувам дъщеря ти. Той изважда своето шишенце, дава и три капки от това лекарство и момата оздравява. Младежът казва на богатия. За тези три капки, другите лекари колко щяха да ти вземат? Най-малко 10 000 долара. Аз имам три капки и е достатъчно да ги дам на богатите хора, които заболяват те или дъщерите им, за да имам средства. Аз не искам никакви средства от теб, но искам да покажа любовта и това, че можем да живеем без пари. Може да живеете без пари, но ако носите едно изкуство, кои са тези капки? Това са вашите мисли. Ако ти нямаш постоянна мисъл за Бога, а се колебаеш и казваш за мен ли Бог ще се грижи, това е друг въпрос. Ще вярваш. Могат да дойдат всичките мъчноти в света, за да те смутят. Колко неща влизат в ума ти само, за да те спънат в твоята права мисъл? но ти трябва да устоиш. Не е ли хубаво да се подмладиш, да се върнеш назад с 30 години, прибираш се вечерта в къщи и казваш, с жена си не мога да живея. Защо? Защото искаш жена ти да ти бъде слугиня. И тя не иска да живее с теб, защото иска ти да й бъдеш слуга. Днес животът в семейството е на тази основа. Кой да бъде господар и кой слуга? Има къщи, в които жената трябва да бъде господар, а има такива, в които мъжът трябва да бъде господар, който е по-способен той да бъде господар. Жена, на която сърцето се направлява от божествените мисли, трябва да бъде господар. Ако умът на мъжа се направлява от божествената любов, а сърцето на жената се направлява от божествената мисъл, тогава мъжът да бъде господар, жената слуга. Тогава още преди да се оженят, мъжът ще каже Аз искам да бъда господар, а ти ще бъдеш слугиня, ако приемеш добре. Аз така го чувствам, ще направим договор, ако не можем да живеем така, аз ще се откажа от моето господаруване. Но ти като станеш господар, слугата ти така да е доволен от теб, Както онзи учител, който започва с първо отделение. Как разкрива буквите? Най-напред разкрива една буква, после друга, първо гласните, после съгласните. Някои от вас искате да бъдете господари в обществото. Други искате да бъдете слуги. Сега дайте си кандидатурата колко души искате да бъдете господари и колко слуги. За сега в училището имаме само една служба за ученици. А за слуги и за господари нямаме места. Така е в училището, в което сте сега. Отвън можете да бъдете господари и слуги, но тук не се позволява. Ученикът сам ще слугува и сам ще господарува на себе си и ще учи. Това е за тук, но не налагайте този порядък навън. Вън в обществото ще се подчинявате на други закони. Там социалният строй е съвсем друг. Положението, което заемате като ученици, не го смесвайте с социалния строй, който днес съществува. Не го свързвайте с семейството, в което живеете. В социалния строй ще се подчинявате на законите. Това е необходимо. Не можете да го избегнете. Някои проповядват вегетарианството но да допуснем, че няма никаква вегетарианска храна. Нито ябълки, нито круши, нищо какво ще ядеш. Малко риба като ескимосите. Грешно ли е да се яде риба? Грешно е да ядеш риба при хубавите плодове. Грешно е да ядеш месо при хубавите плодове, но когато няма плодове, и риба ще ядеш, и месо ще ядеш. Не се спъвайте. Понякога проповядвате и искате да управите света, казвате, като дойде Царството Божие на земята. Оставете тези въпроси. Царството Божие не може да дойде при този порядък. Царството Божие може да дойде в моето сърце, в моята душа, но в сегашния порядък е невъзможно. Хората си живеят както си знаят. Има богаташи, които сега търсят начин да поправят отношенията си с работниците. В тях е заработило съзнанието и те правят опити. Казвате за някого, 20 години характерът му не се е изменил. Няма какво да се измени неговият характер, но трябва да се предизвика хубавото у него. Не се старайте да създадете характер у човека. Да има човек характер, идеята е права. Но основата е крива. Този човек има хубави заложби от миналото, но поради известни стечения на обстоятелствата, неговия прогрес е спрян. Сега ще примахнете тези условия, които пречат, за да може Божественият ритъм да пак да подеме своята работа. Имате едно сърце. Поставете един благороден подтик в него и го оставете свободно. Понякога учите човека да не крадеш. Хубаво, но я поставете вашите деца при сладкото и им кажете от това сладко да не вземате. Има ли престъпление в това, че детето е бръкнало с лъжицата и е взело малко сладко? Никакво престъпление няма. Сега ще ви дам една задача. Десет дни ще дишате дълбоко. Десет дни по три пъти на ден. Сутринта като станете ще дишате дълбоко. Сутрешното дихателно упражнение ще трае 5-10 минути, на обед също и вечер също. Значи по половин час на ден ще употребявате за дишане, през това време ще забравите всички други работи. Ще забравите, че сте чиновник, че имате някаква работа и ще започнете да дишате. Идеята ви при дишането да бъде да бъда справедлив. И с това ще излекувате нетърпението, което имате. Понякога, като ви говори един човек, не можете да търпите. Искате да му ударите една плесница, но той може да ви удари две, понеже е по-силен. При упражнението ще поставите двете ръце на корема, където е пъпът, и ще направите дълбоко дишане. Ако пъпът мръдне малко напред, тогава имате дълбоко дишане. Ако не мръдне, не дишате правилно. Пъпът трябва да мърда. От него сте се хранили едно време, от него сте яли и пили. Този пъп е работил, а сега не работи. Ще го накарате пак да еде, ще го накарате да възприема да върви като физхармоника. Може да бъдете или прави, или на стол. Обърнете се на изток, има две течения. Едното от изток към запад, а другото от север към юг. Има и трето течение, което идва от Слънцето към Земята. Едновременно има три течения. Ако седите правилно и дишате, ще установите равновесието на вашата мисъл. С течението, което идва от изток към запад, ще установите правилността на вашето дишане. С течението от север към юг ще възстановите правилността на вашия стомах. Тези работи ще си ги запазите за вас. Не позволявам на никого да ги разказва навън, защото ще изгубите всичко. Това е за вас, това е наука. Течението, което идва отгоре, трябва да произведе яснота на правата мисъл, а течението от изток да произведе онова състояние, да не сте нервни при да дишате правилно. Правотата на човека зависи от неговата дихателна система. Сега ще започнем дишането. Сложете си ръцете на пъпа. Всички си слагат ръцете на пъпа, ще кажете мислено. Господи, прости прегрешението ни, че не сме дишали правилно до сега. Прости прегрешението ни, че сме нарушавали правилата, следствие на което си създадохме лоша карма. Чрез дишането ще регулирате сърцето си. Ако не дишате правилно, не можете да регулирате чувствата си. Цялото препятствие в чувствата на човека. Дишането трябва да започне от там, а мисълта да бъде спомагателно средство на дишането. Сега си сложете ръцете на пъпа, Изпреснете целия въздух, който имате в дробовете, почти нищо да не остане във вашия мех и започнете. Всички правят едно дихателно упражнение, всичко друго мърда, но пъпът при всички не мърда. При дишането се образува тази кривата линия. Над пъпа се намира слънчевият възел, симпатичната нервна система, чрез която дишането се урегулира. Щом тя се урегулира, подобрява се стомахът. Значи дишането играе важна роля. Не искам да давам някакво правило, какво може да постигнете. Да се мърда пъпът ви при дишането, това не е лесна работа. Сутринта ще дишате така, на обед преди 12 и вечер преди да си легнете. Ще направите упражнението по всички правила. Като се занимаваме с дишането, занимаваме се с справедливостта. Липсва ни справедливост, несправедливи сме спрямо близките си и спрямо себе си, философи сме. Справедлив трябва да бъде човек, да бъде признателен за онова, което Бог му е дал. Нека сега да благодарим на Бога за това, че сме дошли на земята. Искате да отидете на небето, един ден ще отидете. Не знаете кой ще дойде да ви посрещне. От сега трябва да постелите пъти, по който могат да дойдат у нези, които ви обичат. Аз не съм за външната форма. Непременно у вас трябва да има дълбок стремеж да бъдете справедливи. Не знаем кой колко е справедлив, но всеки сам да се радва на своята справедливост. Аз не искам други да се радват. Първо аз да се радвам и после другите. Аз ще се радвам на моята справедливост, която прогресира. Да се радвате и вие на своята справедливост, като прогресирате. Това може да стане чрез дишането. Дишането е едно от хубавите условия, при които може да се установи едно равновесие и разположение на човека. Отче наш.